Не бива с лъжички, да не бъде така. Днеска праваме кифли сбогатени с млеко, с маргарин, с яйце. На пола кило брашно става 50% течност. Зависи от И го правим тестото. Да. 16% маргарин, 8% зехтин, 2% сол, 1% шекер, 1% адитив и 4% квасец. И само тестото се замесува. Ако замесо трябва да го усетаме дали е готов на раците. Маргарина се изработва рачно брашното. От всеко е брашно, не е примеристо течност. Да. Се замесува тестото, се остава да ферментира около 20 половина сад. После се премесува, се формират от тези токички. Пак отмарят малко? Се отмаря тестото и се формират кифлички. И това се ферментира? Се ферментира и се пече. Айде, доста ги си. Значи малце да изпратим поставката, няма да го преместваме, защото ги правихме тогава и това го знаете, ама всеки дойде другата група. Целта да се покаже да вие замесите, да ги обликувате. Ти ги малце повече ферментираме у маса, няма да го преместваме, за да се скрати поставката. После ти дойде и няма да я разлечваме, кога това го знаете. Майстер, имаш ли се бележи? Гледам, делам се,